обичам те. Но аз съм ти майка! Как ме надина ти? Ужасно! Обувките ми се скъсаха. И трябваше да ходя с теб. Защо не взе от резервните? Не се сетих. Аз пък имах супер много късмет днес. Намерих си куфърче с пари, купих си хотел в Дубай. Ей, пич, как ми надинечи? Зле. Ужасен ден. Днес ми се случват само лоши неща. Казах ти. Аз пък имах супер много късмет. Самия Азис ми даде автограф. Как ми надина? Не. Много ужасен ден. Забелязва ли си, че когато аз имам късмет, ти нямаш късмет? И обратното. Не се бях замислил. Чакай да пробвам нещо. Ало? Спечелил съм 1 милион от тотото. Оя! Изчезвам. От няколко дни работя върху невероятно изобретение, с което ще унищожа Нетко веднъж и завинаги. И късмета ще бъде мой! Благодаря ти, Борко. Най-после. Изобретението ми е готово. Чаша с вода! О, не! Алергичен съм към вода! И така, момчетата продължиха да се пият, да се удрят, да се п***ават. Но нека да преминем към по-интересната част. Късметът е мой! Не! Мой е! Какво става, пич? И нищо. Как са жената и децата? Добре си. Ей, че съм се препълнен с късмет.